хора, аз съм Алекс на Геймър, познат като Алекс. Ако ви дайте паснала, ако ви дайте паснала, абонирайте се за канала на Алекс на Геймър, да си видели. Значи, мога да видим, там ще качвам, оттам, от време на време, просто там ще качвам как мога. И коментарите видеоклипа и го споделите с вашите приятели. И нека да почнем този видеоклип. Да кажем, момента политически факт, първи политически факт, който е, да кажем, факт от ГЕРБ, да кажем, спечели изборите през октомври, даже още през октомври и след продължителната Росен Иратко беше извън за министър-председател, но беше някой друг. Не мисля, че той беше някой друг. Кажем, две. Едно реши. Вашата коалиция е проведена чрез ГЕРБ, БСП, Българската политическа партия и such a people. Допълнително подкрепа, ново начало, ДПС и ДПС ново начало. Имаше, да кажем, през втори път, имаше ниска избирателна активност, но имаше ниска избирателна активност, политическо на доверието. През изборите през октомври 24, което е миналата година, миналата. Гласуваха само 38,9% от представителите избиратели и това ниско често по президент в парламента и правителството. През поредица от изборите с консултана, които след това подкопава доверието в политическата система. През октомври 2025, което е в тази година, преди месеца, се случва парламента избере само 61 депутати, не се регистрира да се даме далеч под необходимото. Това ставаше част от групите за форум, като знак на протест и несъгласие на управлението. Последни факт е политбармент, сочи за зоната песно начало и засила диктатурата на Рите и ГЕРБ поставя под съмнение, защото не се знае какво точно той е направил, какво е бил заместник, какво ли още не. Какво ще се занимавам, защото тия хора престъпници са мафия на народа. Изрязват държавата по крайен начин. И какво означава тези факти за България? Стабилността може да бъде шанс за економическа, това е четвърти факт. За економическа стабилност за еврото, но не бихте за стабилност и подготовка, защото изява се откажат тук. Но еврото не си струва. Никой не може да подкрепи тази тема, че еврото си струва. Казвам еврото, което на преход няма да си да нека името купи бух. Мътки си трябва да служат в евро. Глупава, хибана, гадна, но как може да е какво се да го кажа. Се фалшифицират, което е по-добре да се подстави да се откажат от такова нещо. Но да ви кажем, няма стабилност и подготовка. Половината хора, които питах за еврото, казаха, че не са съгласни да минаваме в еврото. А другите са 50 са съгласни за еврото, защото им харесва тази валута, но според мое лично мнение, тази валута ни се струва за тука. И трябва да излезе от Европейския съюз.
non gli scriveva questo portava di colazione да старти различни по някаква лозунги, идеологии може да имат политически манифести и трудности при вземане на ресурси. Решения малко ми трудно. Това е често с някои пъти с не доведе до някаква стабилност, нестабилност, защото е нестабилност. Да, след много граждани. Друго, което е, да кажем, пак, освен тия спечелиха, я, както спонсорска спечелиха, по, да кажем, с измамен начин ke трите хора, които, да кажем, дават пари, което е чест, извинявам се, това ще бъде забранено във веки веков. Във веки веков. Никой, ако бъдат т.е. нямат право да имат право да гласуват. Да, това е което се прави. Това, което другите имаме много джамии в България, но те като турските, т.е. ние трябва да сме турските, не трябва да се съединяваме с това е хубаво. Имаме много нещо, което трябва да се помни тази държава, никой няма да иска да е. И четвърто, аз бих направил така, че според мен тези правителства и те да направят да се отказвам от Европейския глобализъм и се отказвам от това е. Няма други избори. Аз ако съм на власт, има проблем. Зависи на това, че тия политически партии не са такива, които искат да кажем, че ГЕРБ бълководителство, това са Естония от Америка, които не е хубаво, и не е хубаво за тази страна, по-добре знам тук. И четвърт, горе, който аз мислях, това нещо друго е, трябва да направим така, че да следващия президент също е за който трябва да според мен да бъде не той, Васил Сергеев не го харесвам, няма го да тук не мислите, това не струва. Някой по-такъв като Румен Радев, някой дрец, който може да прави такива работи, не е такъв. Искам се да прави за тези дрец, като Румен Радев и някой дрец, но не като Васил Сергеев. Договори за сметница, които мога да кажа, има протести за паркирането за ползи, които ще прескоп заради тя не казвам има, което е. И другото, което е, че тази държава трябва да се спомня в много преди път, важно, трябва да се промени в много работи. Девети път трябва да се промени в както се вижда, според мен, образование, трябва да се спомня да има култура и на девети това сме. Тъй което ми казват, което трябва да се оправи нещо, които да кажем да направи в образованието, последни десетилетия, което да кажем образованието да ги направят по по-различен начин за учене, за училище, лекциите, защото на тях няма да е интересно как се преподава ни така по този начин. И десети факт, според мен, това е моят факт, не трябва никакъв шанс за замърсяване на хората, защото после тях ще се плащи и после не е по-добре за нас. Така че
Това бих ти казал. И още едно нещо мога да помня. Ние трябва, той трябва да се разбира. Но да не се кара и да не се дразни. Както и другите. И казал, ако искате, дайте пас нагоре, ако искате, дайте пас надолу. Разправете го с вашите приятели в социалните мрежи, които имате и го споделете с още много приятели и да кажем, да, споделете го, коментирайте видеоклипа хубаво и, и се абонирайте за Алекс Негейма канала, Алекс Манчев Мология и това ще от мен.